което е най-важно, докато ние правиме снимки, било то селфита или се снимаме в компания. И най-важното обикновено е да бъдем себе си, да бъдем естествени и по този начин да открием красивото. И за това ще помоля за едно видео. I'm doing this project where I'm taking pictures of things I find beautiful. Absolutely. Okay, so that's me. It's okay, I don't know how to take a picture like that. Things I find beautiful. Okay, why did you invite me? I don't know, I don't get called up that often. I'm taking pictures of things I find beautiful. Should I get called ugly or something? So that's the first. You don't miss my lip underwear. Oh, it's me. Alright. I'm taking pictures of things I find beautiful. Thank you. I'm gonna fall in love with you now. I think I have to learn how to accept my quirks, I guess. Because everyone is different. And that's what makes people beautiful, I think. Страшно емоционално да бъде, аз ги гледам за този път и пак така се разчувствах, тъй като мисля, че това е страхотен начин, по който може да накараш хората да се почувстват щастливи, истински и да ги усмихнеш. Моми, кажи сега вече. Кажи, аз имам въпрос към теб. Ами да. Аз съм фен, признавам си, години на Galaxy. Това за мен е най-готвената компания Егор, сам тук е. Много ми обичам. Моите приятелки също имат А3, А5. Кажи ми, защо те биха заменили предишните модели и биха се насочили към Алчинец? Какво е различно от това? Ами всъщност, говорихме с по-съвно с журналиста и мисля, че има нещо много важно, което трябва да отбележа. И това е, че въпреки, че говорим за Galaxy A8, това е серията. Все пак той не си привича толкова много при предшествениците А3 и А5. И това го показва, разбира се, защото А8 беше друга категория телефон. Като започнах с синия дисплея, който е 5,6 инча. Синия телефон е по-тесен, но пък е по-удължен. Тоест на дисплея може да пишеш много повече неща в реално време. И също така друга иновация е двойната предна камера, с която става страхотни селфита. А, ето, ти спомена камерата. Сега се сещам. Аз съм като всяка актриса, певица, не знам какво още там. Имам Инстаграм. Много е важно да имам последователи. Много е важно да правя хубави снимки. Кажи ми, как може ли предната камера на А8 да ми помогне кадрите да станат по-добри? Инстаграм е много важен. Инстаграм и Инстаграм. Първо снимам, после ям. Много е важно. И всъщност, самата бойна камера, това на практика е нещо, което е иновация за Samsung, защото за пръв път Samsung интегрира бойна камера в телефон и всъщност тя представлява два сензора, един е 16 мегапиксел, други 8 мегапиксел. Най-интересното между другото, за тях специално, е, че когато правиш селфи, има такава функция, нарича се Live Focus, и е възможно фокуса да попадат примерно само в телефон, или хората с които се снимаш, е абсолютно всичко, което е на заден фон, то се плъва и става кадър на пространство и общо взето ти си в фокуса. А на тъпни пространство? Да, и другото нещо, когато говорим за заден фон, тя е 16 мегапикселова, но не е на подплен, по-скоро отворен на време, тя е очи по-широк, което на чисто безкусно не го обясниха, означава, че влиза повече светлина, докато се прави снимките, т.е. телефонът много подходящ за това, което ми пристава. Това се си показваш, че задната камера по същия начин
обърна, както и пред. Точно. Добре, аз мисля, че за тези, така че оставям ти да си. Добре, само още нещо да добавя. Няколко други функционалности на телефона, които са много важни. Това е IP68, сертификат, който продължава. Притежава телефона за слабо и право устойчивост. Друго нещо, за да убедим хората, че това не е същия телефон, е, че има повече RAM. И също така, да се предлагаме на пазара в три цвята, златен, черен, сивър, бял. И последно, да ти да не напуснеш, това е, че самият телефон вече на пазара и това може след това всички да си го закупите, да имате за благодарим ти много, Мони, за това, което ти каза. Разбираме, че има за всеки законежно с цветовете. Аплодисменти за Мони и за неговата изчерпателна информация. Благодарим ти. Така, времето тече, остават не повече от 15 минути. Имате възможност да публикувате снимка, статус, каквото решите от събитието с хаштаг Galaxy A8. Моя екип ще разгледа резултатите и който е най-известен, най-популярен, най-харесен от Facebook, ще спечели телефон. Аз лично отивам да тествам, ето там, двете демостанции, да ми обяснят малко повече за телефона, а вие, ако решите да се изненадате, там, под корнера е на вашето услуга. До след малко.